Архитектурно-парков комплекс Двореца е разположен в красива и романтична местност между морето и характерните за Балчик бели скали. Заради уникалния си облик и културна значимост през 2002 година, Двореца е обявен за паметник на културата от национално значение. В бившата лятна резиденция на Румънската кралица са запазени всичките 46 сгради и се съхраняват 170 архитектурни, археологически и исторически паркови елементи, недвижими и движими паметници на културата. Уважението към духовното богатство от различни епохи и стремежът на кралица Мария да събира и влага в градините си детайли от различни култури, днес е част от концепцията на Държавен институт Двореца да съхранява и представя световното културно наследство. Ще ви покажем някои от движимите културни ценности на територията на комплекса, които често остават незабелязани от посетителите, захласнати от красотата на това място. Котвите многорожки се използват още от края на 17 век не само за плавателни съдове, но и за изграждане на противодесантни минни полета в началото на 20 век. Морските мини са били на въоръжение от 1908 година, а през Втората световна война са използвани масово за отбраната на Балчик. С построяването на комплекса кралицата преустройва сребърния кладенец в библейски стил, характерен за самарянките. Тук откриваме фино изработена майолика, изобразяваща Спасителя и Пресветата Майка Богородица. Порцелановата икона, известна още като Преклонението пред младенеца, и е дело на изкусния флорентински художник от 15 век Андреа Дела Рубия. Изобилието от цветя и декоративни питуси, донесени от Марокко, напомнят мавританските градини. Питусът е голям съд, който в далечното минало се е използвал за съхраняване на жито, плодове и напитки. В центъра на Божествената градина има статуя на млад воен пазител. Това вероятно е легендарния Мирча Челбатран, управлявал Влашкото княжество от 1386 до 1418 година. Той е забележителен военачалник и стратег, държавник, политик, дипломат, покровител и строител на църкви и манастири. Кралица Мария кръщава най-малкия си син на него. В близост се намират няколко чешми. Едната е зидена от пясъчници. Върху централната й част е оформена арка от правоъгълни блокове, а под нея е разположен мраморен релеф с грифон и архангел, вероятно фамилен герб на лотарингите. Останалите чешми в комплекса са декорирани с образи на приказно-митологични същества, войни пазители на водата. Мраморният трон, принадлежал на римски патриции, е донесен за Мария от Флоренция. До него е поставен капител на римска колона, а малкият фонтан с играеща вода създава спокойствие и прохлада в летните горещини. Някога вековно дърво разстилало меката си сянка на тази царствена атмосфера. В 60-та годишнина от смъртта на кралицата то се сгромолясва към морето, запазвайки трона непокътнат. Тракийските камени плочи с биволски глави са символ на бог Дионис. Някога в Балчик морето изхвърляло на сребърния бряг статуя на бога на веселието и виното. Затова именно градът получава името Дионисополис. В едно от помещенията на вила Тихото гнездо има различни предмети от тракийски гробни могили и майолики от Италия и Ориента. Тук е и мозаичната Мадона. Иконата е била нарисувана от оригинална мозайка, която се намира в базиликата Санта Мария Асунта на остров Торчело, Венеция в Италия. Мадоната е любимата икона на кралицата и нейен пазител през целия й живот. Гардероба в близост е автентичен експонат, характерен с изящната си декорация чрез техниката интарзия, практикувана от времето на Древен Египет. В това помещение са и двата оригинални лични молитвеника на кралицата. В съседство можете да видите гардероб, датиращ от 1764 година, част от обзавеждането на двореца, както и оригиналните икони от дворцовия параклес Стела Марис, кръста от иконоста са свалени и пренесени тук с цел по-добро съхранение. Металният фенер, изработен в стил сецесион, е осветявал вила Сюита по онова време. В будуара на кралицата са запазени умивалник от жълт мрамор и автентично египетско огледало. Орнаментиката е смесица от православни и католически мотиви, римски и гръцки божества. Туалетката на Мария е в стил готика, като витрините са направени от карпатски чан, а основата и краката от тъмен орех. През тясна врата с обков от ковано желязо се влиза в куполната баня на кралицата, построена в ориенталски стил. Леглото на Мария се е намирало в ъгъла на дневната, точно под прозорците, гледащи към морето. Бюстът на кралицата, разположен на това място днес, е дело на румънската художничка Милица Петрашко. Той е бронзово копие, дарено от Културната лига на румънците по света и университета Андрей Шагуна Констанца през 2013 година. Картината с белите лилиуми, любимото цвете на кралицата, според румънски изкуствовади, е творба, рисувана от самата Мария.
Интересен е стоящият часовник марка Махони, вероятно закупен от Истанбул, чийто циферблат е с индоарабски символи вместо цифри. Масата е изработена от орехово дърво в стил готика, а столовете са реплика на оригинала в стил барок. Запазено е и бюрото на кралицата от тъмен орех с релефни изображения на митични същества от библейски сюжети. През градината на Александър преминава алея застлана с 20 воденични камъка. Всеки е символ на отминал век човешка история. Кралицата я нарича алея на вековете и завещава за всяко столетие да се прекатурва нов воденичен камък. В края й, върху постамент, един камък, свидетел на нашето съвремие, чака своето столетие да изтече. Белите колони в градината са подарък от сръбския крал Александър, зет на кралица Мария, който също се увлечал по цветята. Поглеждайки нагоре към лабиринта се вижда каменният кръст, избран от кралица Мария за нейн надгробен паметник. Тя умира вечерта на 18 юли 1938 година в Синая, Румъния. Сърцето на Мария по нейна специална заръка поставят в малко златно ковчеже с герба на Румъния, за да го върнат на градините в Балчик. Кръстът, поставен тук, е един от най-интересните в комплекса с красиви резбовани орнаменти и символи. От самия гроб по протежение на цялата стена се виждат камъни, издадени от основния зид, подредени като стъпала, символична пътека, по която се изкачва душата на човека към вечността. Гробът е тук, за да напомня, че всички са смъртни. В градината, наречена на принцеса Илеана, е поставена благодарствена плоча в памет на градинаря Жужани, осъществил мечтата на кралицата, създавайки шедьовър на парковото изкуство. В средата на английската градина има водно огледало с типичната форма на византийски кръст, в което цъфтят водни лилии. Каменните къшпи са запазени в автентичния си вид. Там, където се срещат зидовете, е поставен барелев на Дева Мария с спящия в пелени спасител. Образът на Богородица откриваме и на чешмата до входа на параклиса Стела Марис. Тежки корабни вериги опасват площадката, а водното огледало напомня баптистерии, символизиращ светото таинство кръщение. В зида на терасата е вградена паметна благодарствена плоча от кралица Мария за Гаетан Денис, съградил параклиса. И тук, както на много места в двореца, има кръст. Наличието му пресъздава и румънската традиция за поставяне на кръстния знак на всеки път и кръстопът.